Много ми се да те снимат. Не лапай, не лапай, не лапай. Защо лапаш? Гена, отиди да го измиеш това, защото го лапна. Не, няма нищо, как ще. Чужди играчки лапат ли това, мамо? Не, по-скоро баща на това. Иска извън да го отне. Хайде, ела. Мама, чуш, това колко килограма? 9 малко. Това не сме 9 малко. Това много е трудно с ядене. Добромира, браво за мамо, браво. Може и такива работи. Гаси пича. Генка, гледай го малко да снимам това. Да, ти първо оставя, тя ще спи. Ниничка, мила, здравей. Чакай, с това ли да хванеш? Повече вътре няма да влизаш, не? Не, изкарай го. Да не се... Добре, къде? Ако имаш две такива вкъщи, какво ще ги правиш? Направо не съм. Те за това на жените по 2 години им дават майчинство. Не, въпросът е, че на жените общо взето малко мъже гледат. Какво? Да. Така смисля.